Защитени зони в района на природен парк Сините камъни. В района на природен парк Сините камъни, обявен през 1980 година, попадат 9 защитени зони, включени в екологичната мрежа Натура 2000. Това са защитени зони Каменски баир, Сините камъни Гребенец и Адата Тунджа по директивата за птиците и защитени зони Сините камъни Гребенец, гора Блатец, гора Желювойвода, гора Тополчане и река Тунджа 1 по директивата за местообитанията. Зоните Сините камъни и Гребенец се намират в Сливенската планина, която е част от Старопланинската верига. Северните склонове са изключително стръмни и обрасли с букови гори. В района има и дъбови гори и гори от обикновен габър. Южните склонове са известни с уникалните скални масиви, дали името на парка. Мястото е предпочитан дом за множество видове животни. Представители на бозайниците тук са видрата, лалугера и редица видове прилепи, голям и малък подковонос, остроух нощник. От земноводните и влечугите обект за опазване са жълтокоремната бунка, шипобедрената и шипопашатата костенурка. Районът е богат на риби и безгръбначни. Разнообразието от птици включва царски орел, голям креслив орел, среден пъстър кълвач, сирийски кълвач, късопръста чучулига и други. Защитена зона Каменски баир представлява невисок безлесен хълм. Пасищата тук са изключително ценни заради лалугеровите колонии, които са основна храна на хищните птици. Световно застрашения царски орел често се храни тук. В границите на зоната се опазват още късопръста чучулига, синявица, малък креслив орел, черна каня, египетски лешояд, степен тръстиков и ливаден блатар. Защитена зона Адата Тунджа обхваща поречието на река Тунджа между Сливен и Ямбол. Тук могат да се наблюдават челояд, малък воден бик, земородно рибарче, синявица, голям маслинов писмехулник и други. Зоните гора Блатец, гора Желювойвода и гора Тополчане опазват малки по площ гори от летен дъб. Зона река Тунджа 1 опазва един от най-запазените речни участъци в България с характерни речни и крайречни местообитания. Ценни риби тук са обикновения и балканския щипок, маришката мряна и горчивката. Най-редкия бозайник тук е мишевидния сънливец. Чрез програмата на Европейския съюз Натура 2000 се цели не само да бъдат опазени тези видове и местообитания, но и да бъдат възстановявани там, където е нужно.